Това беше ненормално. Това беше. Финито край. Дърто си излигаш чаш. Ако опасва тебе ще да. Добре си купи. То към е да удра по шапката. Добре си купи. Тук хората са мачертили, ти какво са нещо? Тук ли трябва? Чифач, мен. Чифач. Ами вика мен, найче тук ходяска. Найче, унди стои я. Найче мен. Не, аз съм та. Стигни тук. Нема ли тук Бини мен, не вкарай пред мен, Нема. Нема, спокойно. Аз сега ще го изтрия. Търси здравчинека, бе. Ай, Иване, бебета. Нали? Може ли им помогнеш малко, че аз знам? Те не мога ми стане. Не мога. Аз ще ти стане, бе. Аз ще ти стане. Аз ще стане. Кой съм аз? Почвам аз. Има, че тук напада... Христо Ботев, нападател на ЦСК. Васил Левски тук.